Volkswagen Jetta GLI 2018 година, 211 коня. С всички екстри за модела. Мъртва точка на огледалата. Keyless. Подрив на седалките с Apple CarPlay и Android Auto. С шиби дах. На 99 000 км. Реални и доказуеми. С червен шеф. Както на скоростния лост, така и на волана. Също и на седалките. Целият салон е в непокътнато състояние. Като нов. Колата без забележки. Няма належащи ремонти по нея. Успешни каско, гражданска и платен данък. GLI. Модел, който е рядък за българския пазар. Нещо по-добро от Golf 7, бих казал.